Ето е нашата къща, която купихме по волята на Бог. По свръхестествен начин беше купена след 1 година ходене по инстанции, за да можем да узаконим така, както трябва да бъде по документи. Благодаря на Бога. Бог е верен. Къщата е посветена на Царството Божие. Ето, така, започваме ремонти. Така, тук имаме ниски постройки. Има много работа, но с Божията помощ нещата вървят перфектно. Алелуя! Слава на Бога! Благодарим Ти, Боже. Тая година имаме първа реколта. Слава на Бога! Бог благославя трудът на ръцете ни. Амин.